към брошурата води. Това го подавам на дето бъдене в Олимпик. Ние не успяхме да отбележим и изпуснахме доста, но истината е, че не играхме както трябва. Накрая ще много не си имам тия вечен гол, но негативния резултат се проведе. Това нещо нормално, аз не съм трябва. Е, Златко, видя ли къде е топ, човек? Всичко е ползна на емоции в същия момент. Негативния резултат накрая, може би... С какво и надигаха? Ами с какво? Отбелязаха голове, ние не успяхме. Може би ако отбележихме дустата, ще да се съвсем различно, но... Пак казвам, ние през целия добой допускахме грешки, които не би трябвало да се случват на такъв бой. На какво ги дадеш? Ами може би на недостатъчно подиграма в Хангора. Моралния победител! Доста чужди, ама и съм това да го чека, защото пак казвам, ние оправдание, но трябва да повече съм учител от тези близо да спечатам. Като че ли Локомотив бяха по-нахъсени на домове? Ами не знам, вие ще кажете това, но за мен е необяснимо, защото нашата подкрепа, нашата черна пенала беше страхотна и не би трябвало да ни повлияе това.